for what? Turn down for what? И здравейте на всички, аз съм Банчка и как сте разбрали от заглавието, ще направя една поредица нова въпроси и отговори и предизвикателства. Значи долу в описанието може да ми питате някакви въпроси или да ми казвате някакви предизвикателства и като се съберат, като има повече така отговори, такива въпроси или предизвикателства, ще направя първи епизод и на всеки епизод ще може да ми питате някакви предизвикателства и ми казвате и да ми питате някакви въпроси. И този клип ще го има в двата канала, за да може в стария и в този новия, за да може който не се е абонирал за новия да го види и в стария. И ако някой не е нужно да пишете и на двата канала предизвикателства, смисъл аз ще видя и от двата канала предизвикателствата и, или въпросите. И може ли също някой, ако няма акаунт, ако няма YouTube профил, което е малко трудно, да ме пита в Facebook, ще има долу линк за Facebook страницата ми. И това беше. Надявам се да ми зададете повече въпроси и предизвикателства. И това беше всичко от мен и ще видим следващия път.